традиционно с изпълнение на духова формация и тържествено издигане на знамето на площад Константин Величков, Пазаджик отбеляза 3 март. В словото си кметът Петър Куленски заяви: днес, когато се събираме да отбележим Деня на националното освобождение и да преклоним глава пред всички онези български опълченци и чужди войни, дали живота си за свободата на България, си припомняме несломимия дух, който тече във вените на всеки от нас. Този ден е доказателство за решимостта на нашите предци да изградят по-добро бъдеще за своите потомци. Бъдеще, основано на свобода и единство. Бъдеще, към което носим още по-голяма отговорност ние самите. В лицето на днешните предизвикателства, уроците от 3 март резонират с ново значение. Единството и солидарността, които подхраниха нашето освобождение, са самите принципи, от които се нуждаем, за да се навигираме като общество в сложността на съвременния свят. Докато почитаме миналото, нека гледаме към бъдещето, с подновена нужда да се обединим, за да се справим всички предизвикателства, пред които сме изправени. През Пазаджик премина и автошествие с високопроходими автомобили на местния офроуд клуб. За всички граждани и гости община Пазаджик организира и празничен концерт с участието на представителните танцови състави Чудесия, Чавдар, Детство и детско-юношески фолклорен ансамбъл Елица. Go!